Здравейте отново в Диагноза музика с мен Руми. Едно време, което посвещаваме на музиката в различните етапи от живота на моите събеседници и ми е изключително приятно да го извървим заедно този път в техния свят. Днес имам удоволствието да разговарям с Андрей Владов, музикален ерудит, космополит, пътешественик, журналист, разбиращ освен от музика и от политика. Но днес ще си говорим най-вече за неговото пътешествие в това прекрасно нещо, наречено музика. Здравейте, казвам на Андрей Владов, моят втори гост в чисто новия ми подкаст Диагноза музика. Здравей, Андро, в прекрасен Лондон. Как е времето там? Здравей, Руми. Ами очакваме втора топлинна вълна, ако това е точния израз, защото утре ще бъде 24 градуса, както ти знаеш, тук за острова това си е жега. Вау! Иначе лятото беше скапано, дъждовно, мрачно, студено. Абе, изобщо добрата стара Англия, нещата не се променят. Да ти кажа, Лондон много ми липсва. За нашите слушатели ще те представя така съвсем накратко и след това ти ще ни разкажеш повече за себе си и за нещата, които те вълнуват в музиката, които знам, че ти си страхотен спец. Ако нещо не е така, моля да ме коригираш след това. Добре. Андрей Владов е роден в София, завършва английската гимназия тук, после международни отношения в УНСС, 6 години води сутрешните новини по Хоризонт на Българското национално радио, а след конкурс започва работа в българската секция на BBC в Лондон, като годината е 92-а, а през март 95-та стартира предаването Мега час, което има мега дълга история и все още може да се чуе по радио Тангра Мега Рок, но за това след малко. Между другото, има една интересна пауза, когато ти работиш за BBC в Етиопия. Между 2015 и 2017 Етиопия обаче ще те върна, понеже разбрах, че ти си живял там между първи и четвърти клас и си имал, вероятно, първия досег с музиката и да ми кажеш сега, кое беше първото парче, което ти спомняш, че чу, или първата плоча? Първото парче, което чух, беше на Rolling Stones, Honky Tonk Women. В смисъл, първото, което ми направи така невероятно силно впечатление. Помня, че бях пети клас и винаги съм се интересувал от музика вкъщи. Нашите въртяха доста плочи тогава на един стар хорни фон. Нали спомняш тия радиоапарати, отгоре имаха фон. И звука беше окей. Но тогава си спомням, че се връщам от училище, пети клас, беше зима и пред Виетнамското посолство намирам една малка плоча, мини-сингъл, може би се нарича сега, на Rolling Stones. И понеже съм учен, каквото намера, да не си го взимам вкъщи, а да го предавам, някой може да си го е загубил и да му липсва, отивам при дежурното ченге, което пази отпред пред посолството, тогава се наричаха милиционери, и му казвам, ето това нещо тук, го намерих, трябва да ви го предам, да го върнете на човека, който си го е загубил. Той го поглежда и каза, това са абсолютни глупости, вземи си го, аз си го взимам. Отивам вкъщи на грамофона, пускам го и чувам най-страхотните звуци, които можех да си представя. Това беше Rolling Stones, невероятно, невероятно. И тогава изведнъж си казах, понеже западната музика беше забранена, рока се пускаше много рядко по българското радио, и аз си казах, те ни лъжат. Тази музика е разкошна. И от тогава насам, после започнах да слушам най-различна музика. Когато дойдох да работя за BBC 92, има огромна фонотека, британската радиоразпръсквателна корпорация, и аз не можех да повярвам, че мога да слеза долу, да си поръчам който си искам албум и да си го запиша на касета. И изведнъж целият ми музикален кръгозор просто се взриви. Започнах да слушам банди, които не знаех, че са съществували, защото тогава, по времето на соца, по времето на комунизма, през желязната завеса прескачаха твърде малко парчета. Знаехме тези големи банди, хард-рок банди, но някакси бяхме застинали в 70-те и до някъде 80-те. Но имаше толкова много други групи, толкова много други изпълнители, които изобщо не знаехме за тях.
а тази музика е разкошна, и точно това продължих да правя по Мега Час, както по BBC, така и сега по Тангра Мега Рок, да пускам музика, която е непозната. А супер е този спомен, много странно да си намериш пред Виетнамското посолство Rolling Stones, но това са така изненадите на съдбата. Искам да те питам, преди да се приземиш в Лондон, кой беше първия концерт, на който отиде в София или някъде? Първия концерт, той нямаше чак толкова много. Глен Милър Банд, си спомням, че дойде 78-ма година и свири в зала Универсиада, и това беше невероятно, защото и публиката не бяхме подготвени, не знаехме как да реагираме, и си спомням, че лидера на бандата е той голям духов оркестър, и те свирят свинг и джаз и сол и какво ли не още, но това е биг банд джаз, биг банд музика, Глен Милър, и си спомням, че той фърчеше, питаше, did you get it? Нали, схванахте ли за какво става дума? И просто мълчание. И той мълчи и казва, you got it. Тогава не знаехме изобщо как да реагираме на това. Аз си спомням, че първото ми музикално интервю, и може би първото ми сериозно интервю като журналист изобщо, беше с Юрай Хип, които дойдоха в София 1988. И аз още тогава бях, едва започнах в професията, бях абсолютно нов, и направих едно интервю за нощния блок. Тогава ми извика Величко Конакчиев, беше водещ, и каза, отиди и интервюра Юрай Хип. И аз викам, как да го направя? Кой ще ме пусне? И той каза, ето ти имаш пропуск от радиото, ви милиционера по челото и кажи, аз съм тук по държавна работа, и ме пусни. И аз точно така направих. И влязах вътре, интервюрах ги. Беше Мик Бокс, и аз се върта, защото другия единствен оригинален член на бандата беше барбанист Али Кърсайк. И аз казвам, Али Кърсайк къде е? И те го извикаха. Направих с двамата, според мен, страхотно интервю. Той ми подари палките на барабаните си, които още пазя. Разписа ги. Аз се върнах, направих си репортаж, но тогава всичко трябваше да минава през цензор. И цензурката беше жена, доста по-възрастна, прегледа това и каза, защо си написал тука, че барабанистът ти е подарил палките си? Аз казвам, това е личен момент, много интересно. Това няма да го казваш, ще го задраска. И това беше първият ми сблъсък с цензурата. Аз после станах и политически журналист, и слава Богу, имах щастието, когато това се случи, промените дойдоха в България и стана по-свободно. Така че това ми е, може би, първият интересен концерт. А всъщност не. Преди това тъмън бях завършил УНСС и търсех работа и се чудих какво да правя. И един от моите студенти работеше в Комитета за култура, международния отдел. Обажда се, и тогава имаше една банда, които бях свириха фюжън, свириха джаз фюжън. Дойдоха на турне, пак беше 88-ма, и той каза, преводачката ни се разболя, ще дойдеш ли да превеждаш? И аз дойдох, и си спомням, че тогава за първи път видях как се организира голям концерт. И беше много интересно, защото барабаниста на Journey беше в групата. И пак получих много, много интересен опит, и така музикалния ми кръгозор започна да се разширява. Андро, ти си един от, как да кажа, най-маститите ни музикални журналисти вече толкова години. Били сме колеги за известно време в BBC в Лондон, когато аз правих репортажи за поп-шоуто заедно с Беатрис Елиезер, Светла и памет. Имах изключителен респект към теб, признавам си го след толкова години. Защото ти не само разбираш от музика, но имаш и изключителното любопитство, което е много ценно, да разширяваш постоянно кръгозора си, да откриваш не само любимите ти банди, но и такива, които могат да станат любими и да ги представиш на слушателите, което е изключително важно. Нещо, което правеше Джон Пил в Англия. Смяташ ли, че това, което ти правиш, има своето продължение в момента в България? Тоест, твои колеги, които, тъй като знаеш, че музикалната журналистика много пострада последните години, няма критика, няма нищо, не е като в Англия. Кажи ми, ти имаш ли ученици, ментор ли си на млади български журналисти сега в Тангра? Трудно е да се каже, че съм ментор, и благодаря за милите думи, просто ме караш да се изчервявам и да се чувствам така с натежали години. Ама това си истина, помниш? Наистина смятам, че когато още започнахме да правим Мега Час, 95-та беше първото издание, и концепцията беше какво да правим. Тогава
предавания на BBC се излъчваха по 30 комерциални частни радиостанции в България. И какъв е смисълът ти да влизаш с едно музикално предаване в една 24-часова програма, която върти само хитове? Ти ако правиш това, ти няма да бъдеш различен. Трябва да намериш нещо интересно, нещо, което никой друг не е чул, но си заслужава да бъде чуто, и точно това правихме. Не мога да кажа, тъй като аз живея в Англия и не знам, смисъл слушам какво се случва по българските медии и в политическата журналистика, и в музикалната, но имах щастието от Васил Върбанов, който е мозъка зад Тангра Мега Рок, да ме покани да правя мега час, вече не само един час, а два часа в Тангра всяка седмица. И това, което е интересното за Тангра Мега Рок, е, че екипа от радио диджей е така подбран, че всеки внася нещо свое, своя индивидуалност, нещо различно. И аз мисля, че звучим доста по-интересно от всички останали музикални станции в българския ефир. И не мисля, че мога да науча някой от колегите в Тангра на нещо ново, но се надявам хората, които слушат това предаване, да са взели нещо интересно, да са чули някоя банда, която не знаят, или поне да събудиш този интерес към различното, към новото, към интересното, защото с музиката е както с всяко друго нещо. Хубаво е да препрочиташ стари неща, но е добре да се движиш напред, защото има много, много по-хубави хоризонти, които можеш да откриеш. Супер казано, благодаря ти за което, но така оставяме отворен, ако някой има желание да го учиш на журналистика, смятам, че би могъл да му обърнеш внимание. Сега ще те върна малко към един по-личен така момент за теб с твоята колежка журналистка, също прекрасен журналист Павлина Трифонова, сте семейство и имате близнаци, които са отговорност, радост и бъдещето на вашето семейство. Искам да те питам, помниш ли кой пък беше, коя беше песента на първия ти танц на сватбата ви? Ако имало такъв. Да, ние двамата, като се запознахме и много слушахме едно парче, Памуковите облаци на Мастило, така че това беше танца на сватбата. И аз продължавам да мисля, че Мастило са една страхотна група, така че тази песен е много специална за нас. Много интересно. А когато каза за близнаците, аз им продължавам да им провеждам всяка вечер по един час музикално образование, като пускам така произволно, на рандъм, музиката, която е в компютъра ми през колони, и ми е интересно да наблюдавам как реагират на различни парчета. Един харесва ACDC, друг харесва Beastie Boys. Сина ми, Митко, е може би по-музикалния от двамата. Дъщеря ни Маргарита, тя пък много добре рисува, но си спомням, че Митко го бях качил на раменете си, той беше на две годинки и си тънаниках Black Sabbath, нали, Iron Man. И след два часа и половина чух той да пее същия рефрен. Може би от тебе ще излезе нещо. Така че той продължава, попива най-различни парчета, които не съм му пускал аз. Той слуша много музика също, така че се радвам, че ако има някого да обучавам, както ти каза преди малко, се радвам, че ето имам един ученик вече. Супер. Добре, ти би ли, тъй като подкаста се казва Диагноза музика, за хора, които са влюбени в музиката, ако трябва ти да си поставиш диагноза, каква би била тя? Ето, например, първият ми гост, Кан Лакан, си постави диагноза нетърпелив перфекционист. Ти каква би си поставил? Ами, аз имам една фобия, музикална фобия. Страхувам се, че няма да мога да чуя всичката готина музика на света и се притеснявам, особено когато правя ново издание на Мега Час по Тангра, Мега Рок, прослушам страшно много албуми и си казвам, трябва и той да чуе, той да чуе, защото имам усещането, че може би ще изпусна следващото голямо нещо, той и то така ще замине, защото тази музика, която слушаме, е некомерциална. Аз се ровя в различни форуми, търся различни изпълнители, които да са по-интересни, които
внасят от различни континенти, смесват музика. И това е страха, че ще изпусна нещо хубаво и никой няма да го чуе. Надявам се, че някой друг ще го открие, разбира се, но ако ти си в положение да споделяш с много хора и сме привилегировани с теб, защото или по радиото, или по телевизията, или ако си пишеш журналист, нали, можеш да споделиш, ти има задължението да откриваш хубави и качествени неща, а не да пускаш нещо, което е, как да кажа, средностатистически неинтересно. В тази връзка искам да ти кажа, в деня, в който ние пускаме подкаста вторник, 7 септември, пускат 10 часа пък билетите за виртуалните концерти на ABBA, които се събраха. Тази новина, как ти се струва? В смисъл, холограми на ABBA, нов албум след 40 години, а пък ние говорим за да вървим напред. Как би коментирал този факт? ABBA са там, може би, някъде заедно с Beatles, една от най-великите банди изобщо в съвременната популярна музика. Аз мисля, че това, което те правят, тези две парчета, които пуснаха, са много качествени, много добри. Значи те не са си свалили гарда, те не живеят на стара слава. Дори и това, което те правят, нали, снимката тази, която излезе сега по световните медии, как те са облечени с тези костюми, за да пресъздадат виртуално себе си, това пак е нещо иновативно, ново, различно. Естествено, че има носталгия, но те са бандата, която отказваше до края да живее на стара слава и това, че се събира след 40 години, но те се събират, защото могат да ни кажат нещо ново, могат да ни предложат нова музика, която продължава да бъде интересна. Така че приветствам с две ръце и не би ги пуснал в мегачаст, защото всеки друг ще ги пусне. И в смисъл ще пусна нещо по-различно, по-различно от тях, което може би хората са пропуснали покрай голямата новина за ABBA, но с огромен интерес очаквам този концерт и съм сигурен, че ще бъде нещо чудесно. А в Лондон ние сме били с теб привилегировани да имаме досег до първокласни музиканти на място, да ходим на концерти, до които много хора не са имали възможност и да разговаряме с световни звезди. Има ли концерт в Лондон на група, която не е от мейнстрима, но която просто ти е счупила главата, като си ги видял? Един от най-яките кигове. Те са вече много големи, но тогава, когато успяхме да ги хванем, бяха още в зародищи и тепърва гръмваха. Значи, сещам се за две банди даже. The Black Keys свириха в лондонския клуб 100 на Оксфорд Стрит. Ти го знаеш, това е където е възникнал британския пънк. 76-77. Бяхме там и с Мартин Дончев, с Мартос, който водехме заедно мегачас по BBC и после по Тангра. Той сега се занимава с други творчески проекти, но продължава да е меломан. С него отиваме, това беше 2002. Още тогава никой не беше чул за Black Keys. Ние бяхме издали два албума, пускахме ги доста в мегачас и отиваме пред клуб 100, за да влезем и се оказа, че няма билети. И говорим на български, така ядосваме се и изведнъж момчето на входа, който е гарда, се оказа българин. И казваме, ние тук работиме доста българи и зад бара, и в охраната, и вика, сега ще извикам нашия менеджер, което се оказа на много готино момиче, и тя ни вкара на гест листа. И слизаме долу, и това беше един от най-яките концерти, които съм виждал, защото това е едно мазе, в средата е сцената, от двете страни има барове, побира около 200, максимум 300 души. Те са дуо Black Keys. В един момент имаш усещането, че атомна бомба се е взривила. Помним си барабаниста им, той се случила, как гледах след всяко парче, как му се запотява стъклата и изведнъж всичко изтрещя. Очилата хвъркнаха и просто стана някаква магия. Беше един от най-здравите концерти, които слушахме, както и имаше една банда Yes, те вече не съществуват, пак в началото на 2000-те години на южния бряг на Темза в Лондон, Саут Банк, този културния център, техното е така, както наричаме, на All Tomorrow's Party, този голям фестивал за алтернативна музика. В Лоето свирише една банда Yes, която имах чувството, че свири рок, все едно стрелят картечни откоси, толкова интересен пънк рок беше.
виждаме една маска, която си беше залепила едни големи хиксове на циците, едни такива големи хиксове. Така беше. И крещеше като луда, китариста беше невероятен. И това са моментите, когато откриваш нещо ново, което никой друг не е чул, и радостта да го споделиш с другите, защото ние точно това правихме. Обикарахме по лондонските клубове да намираме банди, както една друга група Secret Machines. Те са американци, те пък свираха сякаш толкова нестандартен рок. Представи си едно пиано, което го носят хора нагоре до четвъртия етаж, примерно по стълбите. Един от тях се спъва, пианото пада, звуците, които той издава, едно търкалещо си пиано надолу. Такава е музиката на Secret Machines. Прог-рок обаче е доста по-различен. А извън музиката, това, което, нали, аз усещам, че това е нещото, което, освен вероятно и политиката, тъй като ти си политически журналист, има ли нещо извън музиката, което те кара наистина да си почиваш, някакви хобита други, които имаш, нещо да споделиш, което пък може би не си казвал на колеги? О, обичам много да гледам изобразително изкуство, обичам много картини да гледам. Много, много, също много ме зарежда. Спортувам и обичам да пътешествам много. Аз сега с близнаците е малко по-трудно, но пак те бяха свикнали още от малки, ги мъкнеме навсякъде с нас. Така че сега вече, когато са на 7,5, почти на 8 години, е много по-лесно. Имаше момент, в който те като ни виждат, че приготвяме раниците, и казват: сега на къде? И ние казвам: не, ние просто отиваме да пазаруваме с майка ви. Но това е също много интересно, защото човек трябва да отвори всичките си чакри, да отвори съзнанието си към различното, към другото, да го приеме, а не така на нож: този е по-различен от мен, значи е лош, значи не е хубав, защото хората се страхуваме от неизвестното, а не трябва. Трябва да се научим да бъдем любопитни, да го прегърнем. Например, ти спомена, че имах щастието да работя за BBC в Етиопия 2 години и половина, 2015 до края на 2017. Това е съвсем различен свят, както музикално, така и социално и по всякакъв друг начин. И все пак ние сме много еднакви с етиопците, защото ние имаме друга представа за Африка. Естествено, че има голяма бедност, но има и голяма духовност. Тези хора са православни християни, те са копти, 65% от тях. И където и да отидеш, можеш да намериш общи неща. Да не говорим и за това, че Етиопия е една от малкото страни, която е превела гавровските вицове с илюстрация на Борис Димовски, защото аз отидох в Етиопия и колегите етиопци ми казаха: ти знаеш ли какво е Габрово? И аз казвам: да, това е град в България. Те казват: не, в Етиопия Габрово казваме на стиснат човек. Че 80-те години са превели тази книга с габровски вицове и тя е навлезла в етиопския бит и хората я знаят. Така че много интересно, и етиопската музика също е интересна, етиопският джаз е много интересен, много различен, много космополитен. И именно това е хубаво, защото ние като тръгнахме за Етиопия, близнаците бяха на една годинка. Всички казаха: вие луди ли сте? Тези деца ще ги уморите. Нито веднъж не хванаха никаква зараза. Беше едно чудесно, чудесно приключение. А когато си говорим сега в края на нашия разговор, много ми се иска да завършим на high note, да си говорим за бъдещето. Бъдещето на музиката, бъдещето на света, въпреки че живеем в много объркано време в момента. Ти оптимист ли си? О, да, винаги съм оптимист и даже и за музиката. Ти сигурно също си чувал: рок-н-рол е мъртъв, да. Нова интересна музика. Не е верно, има много интересна музика и това, че тя не е комерциална и че ние не чуваме, за нея е друг въпрос, но тя е там, тя съществува, има много интересни творци, които пишат много интересни неща. И именно това е нашата отговорност и това е нашата задача, да я споделяме тази музика, ако откриеме, както и на всеки. И това е радостта да споделя щастие с някой друг. Оптимист съм, защото винаги е имало. В крайна сметка, да, пандемията е пандемия, но ние не сме във война. Значи, ако погледнеш в Сирия или сега в Афганистан, аз не мисля, че COVID е най-големият им проблем. Mm-hmm. Винаги е съществувало трагедии, имало, винаги е имало лоши хора, но винаги е имало и добри хора, и интересни хора. И дори ако погледнеш към България, аз
политически нали, нещата може да изглеждат много отчайващо и е много трудно да се направи промяна. Но аз мисля, че промяната трябва да се направи в съзнанието на хората и именно музиката е едно от нещата, които може да помогне хората да станат по-добри. И винаги съм си казвал, ако политиците бяха слушали повече Битлз или каквото и да е друга музика, вероятно щяха да взимат по-човеколюбиви решения. Така че мисля, че музиката е един от начините да променим света. И това беше много вярно, когато България живееше под комунизъм и дори сега, когато живее под бремето на една много тежка корупция. Музиката е и убежище, но и същевременно средство за промяна. О, с тези чудесни твои думи завършвам разговора в подкаста Диагноза музика. Благодаря ти много, Андрей Владов, гост на Диагноза музика. Слушайте във вторник във всички онлайн големи глобални места. Благодаря ти, Андро. Желая ти много-много успехи и се надявам да се видим следващия път, когато си в София. Целувки на близнаците и бъдете здрави. Благодаря ми. И аз ми беше огромно удоволствие да участвам и желая ти много-много успехи. Благодаря и до скоро. Много се надявам темите, които обсъдихме днес с Андро, да са били интересни и за вас. Ако искате, харесайте Диагноза музика в различните платформи, където може да намерите подкаста в SoundCloud, Spotify, Apple, Google Podcast и разбира се на mmtvmusic.com в раздела за подкасти. Слушайте ни, забавлявайте се и останете със здраве и хубава музика. Чао!